Повишен риск от наводнения и свлачища има за българските мини. От Главна инспекция по труда са уведомили ръководствата на 16 мини да предприемат аварийни мерки. Да се видим отново. На днешното заседание бяха приети първите три оперативни програми за следващия, то вече е настоящия програмен период. За няколко думи, с които да ги представя, давам думата на вице-премиера Зинаида Златанова. Благодаря. Аз по-скоро ще оставя колегите си да си представят оперативните програми. Все пак това е плод на техен много сериозен труд и на техните екипи. Това, което аз искам да кажа е, че на практика навлизаме в нов етап в официални преговори с Европейската комисия и по отношение на оперативни програми, не само на споразумението за партньорство, което е всъщност финалната фаза по одобряване на оперативните програми. Те ще бъдат изпратени официално на комисията до края на май, което е с един месец предсрочно от това, което си бяхме поставили като задача и каквито са сроковете по европейския регламент, именно края на юни. Трябва да кажа, че по тези програми екипите на министрите работиха много усилено. Трябва да кажа също, че имахме едно изключително добро партньорство с всички партньори. Неправителствен сектор, социални партньори, академични среди, институции. С широката общественост провеждахме няколко широки дискусии по самото споразумение за партньорство и оперативните програми непрекъснато бяха консултирани с всички заинтересовани страни. Много благодаря на всичките ни партньори за изключително конструктивното отношение. Благодаря за това, че всички институциите и извън институциите работиха по тези оперативни програми със съзнанието, че планираме за България, планираме за 7 години, за повече от едно правителство и планираме за това тези средства да отидат където са най-нужни и където ще бъдат най-полезни за българските граждани. Така че главно днес съм тук пред вас, за да изкажа тези благодарности. Пак повтарям и на екипите на министерствата, на колегите министри, които се отнесоха много сериозно и отговорно към тази задача. Аз ви предлагам да започнем накратко представянето на оперативните програми с оперативна програма иновации и конкурентна способност. Господин министър. Благодаря ви, госпожо вице-премиер. Уважаеми дами и господа, накратко да ви представя оперативната програма за българският бизнес. И искам специално да благодаря на българският бизнес, тъй като те активно участваха в така изграждането на тази оперативна програма, тъй като когато стъпих в длъжност, една от първите ми срещи бе с всички работодателски организации, които ясно и категорично заявиха, че не признават концепцията, която бе изпратена в Брюксел от предишното правителство, че тя не е договарена с тях. И за много кратко време, след като изтеглих концепцията от Брюксел, събрахме се с всички работодателски организации, заедно изработвахме тази програма, тъй като тази оперативна програма е за тях. И вече с гордост мога да ви я представя и на вас, тъй като много работа се свърши. Благодаря и на администрацията на Министерството на икономиката и енергетиката, благодаря и на администрацията и на Министерски съвет и разбира се специално на госпожа Златанова за усилията, за подкрепата, тъй като тази оперативна програма идва в един ключов, важен момент за българската икономика. Знаете, че ние, когато започнахме, когато стъпихме в длъжност, икономическият растеж бе отрицателен, минус 0,2%. Три поредни три месеца има икономически растеж над 1%. Не казвам, че това е достатъчно или че това е задоволително. Желанието ни, разбира се, да достигнем икономически растеж три пъти по-голям за следващите две години. Но също така, благодарение на този икономически растеж, през първото три месечие на 2014 година имаме 39 100 нови създадени работни места. Нещо, което не се е случвало от далечната 2009 година. Разбира се, оперативната програма на бизнеса ще има 4 приоритетни оси. Преди това нещо изключително важно. Парите за следващия програмен период ще бъдат с 250 милиона евро повече
отколкото оперативната програма за периода 2007-2013 година. Тоест предвидени са 1 милиард 201 милиона евро от Европейския фонд за регионално развитие, като общия бюджет на програмата с включено национално съфинансиране възлиза на 1 милиард 414 милиона евро. Тоест с 250 милиона евро има повече заделени средства за българският бизнес. Оперативната програма иновации и конкурентоспособност ще има 4 приоритетни оси. Приоритетна ос 1 – технологично развитие и иновации. Тази приоритетна ос е насочена към предоставянето на подкрепа на предприятията за инвестиции в научно-изследователски развойна дейност и иновационна дейност, обхваща 20,88% от ресурса на програмата или 295 млн. 283 хиляди евро. Индикативните дейности включват подкрепа за сътрудничество между предприятията, научните среди и бизнеса, подкрепа за разработване и внедряване на иновации, подкрепа за развитие на среда и инфраструктура за иновации и изследвания, включително и фаза 2 на проекта за научно-технологичен парк София Тех Парк. Приоритет на ОС 2 – предприемачество и капацитет за растеж е насочена към предоставянето на подкрепа на малки и средни предприятия за развитие на предприемачеството и подобряване на производствения капацитет за растеж, обхващащ 51,01% от ресурса по програмата или 721 милиона и 260 хиляди евро. Индикативните дейности включват подкрепа за предприемачеството чрез финансови инструменти, усъвършенстване на технологиите и производствените процеси, подкрепа за дейности и предоставяне на услуги в пряка полза за развитие на бизнеса и експортния потенциал. Тук наистина средствата са най-много. За нас е изключително важно да ориентираме българският бизнес към експорта и разбира се, запознати сте и с усилията, които полагаме от страна на Министерството за пренасочване на нашите търговски представители. Разбира се, в момента продължава диалога относно финансовите инструменти, тъй като българският бизнес до този момент е недоволен от тези финансови инструменти, които предишното правителство взе от бизнеса и ги насочи към три определени банки. Знаете, сумата е приблизително 350 милиона евро. Разбира се, това е най-лесният начин да се покаже едно високо усвояване на средствата. Ние считаме, че първо тези финансови инструменти не трябва да имат такъв голям обем. И второ, в момента още, даже днес се водят преговори в Брюксел за ефективни финансови инструменти, които да отговарят на нуждите на българската икономика, а не както до сега, ние същи финансови инструменти, които да са еднакви, както за Франция, Германия, Австрия, Португалия, така и за България. Ние искаме наистина тези финансови инструменти да бъдат така разработени съвместно с българските финансисти, които директно отговарят на нуждите на българската икономика. Приоритет на ОС 3 – енергийна и ресурсна ефективност е насочена към реализирането на мерки за енергийна и ресурсна ефективност в предприятията. Обхваща приблизително 25% от ресурса по програмата или 356 милиона евро. Индикативните дейности включват инвестиции в енергийно ефективни технологии и възновяеми източници, забележете, за собствено потребление. Енергийна ефективност на промишлени сгради, подкрепа за изпълнение на фаза 2 на проекта за междусистемна газова връзка България-Сърбия, подкрепа за пилотни и демонстрационни инициативи и повишаване ефективното използване на ресурсите. Част от трите приоритетни оси са инвестиции, насочени към създаване и развитие на ефективни и устойчиви системи за подкрепа на бизнеса в нови и или съществуващи агенции, организации и ведомства, които пряко допринасят за повишаване иновативността и конкурентоспособността на предприятия в страната. И приоритет на ОС 4 – техническа помощ е насочена към предоставянето на подкрепа за управление, прозрачността и бенефициентите по програмата, обхваща приблизително 3% от ресурса по програмата или приблизително 40 милиона евро. Благодаря ви. Колеги, за да изчерпим темата, моля за вашите въпроси към министър Стойнев. Заповядай, Таня Вестник, сега.
Само едно уточнение във връзка с стартирането реално на програмите. Кога очаквате да могат да се пуснат първите мерки и по-специално, по-конкретно въпрос за фаза 2 на България, Сърбия и фаза 2 на София Тех Парк? Тоест, кога реално ще можем да реализираме проекти по новите програми? Да, благодаря ви. Разбира се, в момента по програмата трябва да бъде одобрена и от Брюксел. По-скоро ние очертаваме така да пуснем първа мярка, която да отговаря на нуждите на българският бизнес. Българският бизнес най-много желая мярка, касаща технологичната модернизация, така че желанието ми е по възможност още тази година да пуснем именно технологична модернизация на българските предприятия. Що се касае конкретно до вашия въпрос за газовата връзка с Сърбия, ние работим по план, за съжаление има закъснение от сръбска страна, така че е необходимо наистина по-спешни действия от тяхна страна, за да наистина да подкрепят и нашите усилия на българска територия. На този етап за София Тех Парк ние нямаме конкретно за забавяне. Разбира се, ако всичко върви по план, е възможно, разбира се, и още тази година да продължи работата по изграждането на научно-технологичният парк. Ако има нужда да бъде активирана и тази мерка още тази година, не би трябвало да има проблем. Благодаря ви. Други въпроси? Заповядай. Може ли само да помоля за едно уточнение? Ако бъде открита някоя мярка тази година, тя трябва ли да бъде обезпечена от бюджета? Сега, ако не бъде одобрена от Брюксел, то тогава трябва наистина да бъде с намеси и националният бюджет. Но моето желание е, тъй като имаме много добър диалог с Брюксел и програмата читам, че се харесва в Брюксел, тъй като отзивите са много положителни, надявам се след като бъде одобрена от Брюксел, веднага да стартираме именно с най-желаната мерка от бизнеса, технологичната модернизация. Благодаря. Моля ви последен въпрос към министър Стойнев. Заповядай. Снежана Петрова, канал 3. Вицепремиерът Бобева обяви, че Сърбия поиска от страната ни да предостави електроенергия и се водят дискусии за това. Може ли да ни кажете малко повече по темата? Да, още вчера са проведени разговори с сръбският посланник. Вицепремиера госпожа Бобева е координатор именно на съвместните усилия на българското правителство да подпомогнем нашите съседи. Така че имаме готовност и в НЕК и всички работим за определени количества, които те пожелаят, разбира се, да бъдат предоставени на нашите сръбски партньори. Благодаря ви. Благодаря ви, министър Стойнев. И аз, понеже извинявам се много, понеже трябва да тръгвам, предстои ми визита в ВМЗ Сопот, нали, завод, който бяхме упреквани, че едва ли не го спасяваме. Само да кажа, че вече този завод не само, че работи на пълни обороти, ами наема и допълнителни 300 човека. Благодаря ви. Благодаря. Министър Терзиева ще представи оперативната програма Региони в растеж. Да, благодаря. Уважаеми колеги, накратко по програмата през следващите години ще бъдат инвестирани над 3 милиарда лева за развитието на регионите. От тези 3 милиарда и близо 108 милиона лева, 15% ще бъде съфинансирането на националния бюджет. Това означава, че безвъзмездната помощ ще е в размер около 2 милиарда и 600 милиона лева, а българското съфинансиране около 466 милиона лева. Знаете, че диспропорцията в развитието на регионите в България през последните няколко години се е задълбочило. Затова един от основните приоритети на нашето правителство е намаляване на различията на регионите. Един от основните инструменти, които ще ползваме финансови, разбира се, ще бъде оперативната програма Региони в растеж. Стратегическият фокус на оперативната програма е насочен към политика за градско развитие чрез използване на интегрираните планове за градско възстановяване и развитие в 67 целеви града. Това са от първо, второ, трето и четвърто ниво градове. Самата програма е разделена на 8 приоритетни оси. Първа приоритетна ос – устойчиво интегрирано градско развитие с няколко инвестиционни приоритета. Първи приоритет – енергийна ефективност в административни и жилищни сгради. Индикативна стойност – 262 милиона евро. Наред с сградите на общинската и държавната администрация, мерки за енергийна ефективност ще се прилагат и за студентски общежития.
В сградите на Общинската и Държавна администрация ще бъдат изпълнявани с безвъзмездна финансова помощ, а мерките за енергийна ефективност в многофамилните жилищни сгради ще запазят съотношението от 75% безвъзмездна финансова помощ и 25% кредитиране. Инвестиционен приоритет 2 – подобряване на градска среда, 270 милиона евро. Включва изпълнение на две групи дейности за подобряване на градската среда и зони с потенциал за икономическо развитие в рамките на интегрираните планове за градско развитие. Инвестиционен приоритет 3 – общинска образователна инфраструктура, 107 милиона евро, за строително-монтажни работи, оборудване и обзавеждане на образователни институции, включително прилежащото дворно място. Инвестиционен приоритет 4 – социална инфраструктура, 163 милиона евро, включва три групи дейности, осигуряване на съвременни социални жилища за маргинализираните групи, строително-монтажни работи, спортна и културно-общинска инфраструктура. Инвестиционен приоритет 5 – интегриран градски транспорт, 143 милиона евро за подкрепа на развитие на интегрираната система за устойчив градски транспорт, включително подобряване на достъпността на градските автобусни спирки. Приоритет на ОС 2 – регионална образователна инфраструктура, 115 милиона евро за създаване на условия за модерна образователни услуги. Приоритет на ОС 3 – регионална здравна инфраструктура, 84 милиона евро. През следващия програмен период интервенциите се фокусират по отношение на спешната медицинска помощ в съответствие с концепцията за развитие на спешна медицинска помощ и подкрепа за болници за долекуване с бенефициенти, общините и Министерство на здравеопазването. Приоритет на ОС 4 – регионална социална инфраструктура, 51 милиона евро. Инвестиции в социалната инфраструктура за подкрепа на процеса по деинституционализация да продължава. Приоритет на ОС 5 – регионален туризъм, 127 милиона евро. Приоритет на ОС 6 – регионална пътна инфраструктура, 194 милиона евро. И приоритет на ОС 7 – превенция на риска, 20 милиона евро. Там ще се подкрепят дейности, свързани с превенция на риска от свлачища, ерозионни и абразионни процеси на територията на България. И разбира се, приоритет на ОС 8 – техническа помощ, 52 милиона евро. Заповядайте за въпроси. Прощавайте, тези справки, може ли да ни ги размножите за всички, тъй като... Размножени са, ще ви бъдат дадени. Добре. Въпроси имате ли? Заповядайте, Таня. Два въпроса, сигурно ви е мръзнало да отговаряте на тях, обаче те си седат на дневен ред. Едното е за броя на целевите на градове. Имаше спор. Очаквате ли наистина, пращаме програмата с 67 града, очаквате ли да ги защитим наистина? И също така с специалната програма за Видин и за Смолен. Какво се случва, когато беше заседанието в Видин? Така остана впечатление, че не са готови с... т.е. не са напреднали нещата по изготвяне на стратегия, която да подпомогне целевото инвестиране в Северо-Западния регион. По първия въпрос... Както виждате, 67 града остават на този етап. С тях влизаме в официалните преговори на Европейската комисия. Така че няма какво повече да коментирам. Нееднократно съм казала, че ще отстояваме 67 града. Имаме концепция. Това е така налечения полицентричен метод. Той е умерен. Европейските страни в по-голямата си част подкрепят този метод. Така че не виждаме някаква пречка да започнем преговорите с Европейската комисия на база на 67-те града. Що се отнася до интегрираните териториални инвестиции, само да уточня, че Смолен много давно отпадна от проекта на споразумение и по оговорка с Европейската комисия въведохме инструмента воден от общността местно развитие, многофондово финансиране, инициативата е отдолу нагоре, местни инициативни групи и очакваме от местните власти тук наистина активност. Правилата ще ги създадем ние, но очакваме да започват да се готвят и да са активни, за да можем да имаме хубава конкуренция и да избираме добри проекти. Що се отнася до Видин, Северо-Западния район, който да, той изрично е записан в споразумението за партньорство, наистина, на което се съгласи Европейската комисия, отчитайки, че най-бедният район не е само България, но и в Европейския съюз. Напротив, там стратегия имаме, вие сте видяли вероятно и на сайта. Това, което очакваме следващите стъпки да се случат, е
хубави, защитими конкретни проекти от северо-западния район. Там аз няколко пъти съм разговаряла и с представители на местните власти, и с областните управители, че сега в момента етапът е такъв, че те са водещи и от тях се очаква да инициират, да търсят, да дават идеи. Те са хората, които най-добре знаят нуждите на района, на региона и биха могли да ни предлагат по приоритетите, които са допустими, да ни предлагат защитими проекти, които ще се реализират приоритетно. Все пак това е едно голямо предимство за този регион, че правим интегрирана териториална инвестиция. Това е огромно предимство и много се надявам на много добро партньорство с тях. Ние помагаме, разбира се, водим процеса, но без много активна местна инициатива няма да се справим бързо. Благодаря. Други въпроси по оперативната програма? Заповядай. Моят въпрос обаче не е към оперативната програма, но е към министър Терезиева в качеството и на координатор покрай изборите за Нека да приключим с оперативната програма. Добре. Има ли други въпроси по оперативната програма? Заповядайте си. Аз може би не развих предния въпрос и отново ще го повторя и включително и той засяга и оперативна програма Региони в растеж. Ако преговорите с Европейската комисия се проточат, включително и въпрос с градовете, които ще бъдат финансирани, имате ли готовност да откриете мерки от оперативната програма за общините или за бизнеса, които ще бъдат финансирани с пари от бюджета? Има ли такава възможност? И след това да чакате да се възстановят от европейските средства? Принципно за всяка на оперативна програма има такава възможност. За въпрос на преценка. Много е рано. Нека да започнем преговорите. Ние се надяваме, сега нали тук малко, извиняйте госпожо Златанова, нали, да кажа няколко общи думи, ние се надяваме до края на месец август тези преговори да приключат, такава и тенденцията. Затова и избързахме с, както каза госпожа Златанова, с един месец, организирахме се, така че да внесеме в края на май оперативните програми. Имаме предвид за някои оперативни програми да започнем дори и по-утрано схемите да откриеме, защото те са наложителни. Например, за социалните дейности на държавата. Ние имаме готовност. Ако питате дали моята оперативна програма има готовност да отвори схеми, имаме готовност. Имаме готовност за реализиране проекти в рамките на интегрираните планове за градско възстановяване и развитие. Ще дам пример. Подкрепа на първи, втори и трети клас републикански пътища с бенефициент Агенция Пътна инфраструктура. Подкрепа за инвестиции в образованието. По отношение на техническата помощ, по отношение на консервация, опазване, популяризиране и развитие на културното наследство. Ето, както виждате, тук ви назовах около 5-6 схеми, които сме готови да отворим. Така че, нека да изчакаме все пак да започнем процесите на преговорите, но имаме такава готовност. Мисля, че и колегите по другите оперативни програми имат такива готовности. Добре, приключихме ли с темата или има още въпроси? Заповядайте. Само да допълна, че за 67-те града, да просто искам да ви кажа, че и вчера и онзи ден имах среща с управителния съвет Национално сдружение на общините. Работим в пълно партньорство с тях и разбира се, искам да им благодаря за съдействието. Те стоят зад 67-те града и ще ни подкрепят през цялото време в преговорния процес. Да, заповядайте, Аня. Исках да попитам дали вече са готови окончателните варианти за избирателните списъци за 25 май, съответно колко хора имат право на глас и изчистени ли са мъртвите души? Такава информация можем официално да ви предоставим към четвъртък, защото ГРАО в момента все още обработва информацията. Предполагам, че към четвъртък, петък ще има вече окончателна информация по този въпрос. Да. Благодаря ви. Нека да извиним министър Терзиева. Предстои важна среща и трябва да ни напусне. Благодаря. И сега предполагам, че министър Клисарова с особено удоволствие ще представи една нова оперативна програма. Добър ден на всички. Наистина, за пръв път Министерството на образованието и науката има собствена оперативна програма «Образование и наука за интелигентен растеж». Искам да подчертая, че тази програма е
в синхрон заедно с оперативната програма Региони в растеж. Вижте, че там също ще се отделя за образование, както и с оперативната програма на Министерството на икономиката, в частност иновации, защото науката няма как да не е свързана с иновациите, тя не бива да е самоцелна и този синергизъм е запазен и уговорен с съответните колеги, определящи програмата. Приоритетните оси са 4. Общата стойност на оперативната програма, аз ще кажа в лева имам данните, е 1 340 917 048 лева. Приоритетна ос първа, научни изследвания и технологично развитие. За нея са отделени 556 млн. лева. Тук целта, която си поставяме, е да укрепим инфраструктурата, научната инфраструктура, която е абсолютно необходима за научно-изследователската и иновационната дейност. Трябва да бъдат изградени нови или подкрепени съществуващите центрове за върхови постижения. Това е във връзка с възможност на научните организации да кандидатстват с научни проекти и по Хоризонт 2020. Втори приоритет към този оперативна ос е насърчаване на инвестициите на предприятията в научно-изследователската дейност. Или искаме да засилим връзката и взаимодействието между предприятията, центровете за научно-изследователска дейност и сектора на висшите учебни заведения. Или това, което е залегнало и в стратегията за висше образование, науката, бизнеса да бъдат заедно и те да бъдат свързани и с университетите. Втората приоритетна ос, това е образование и учене през целия живот с 484 милиона и 608 хиляди лева. Две са основните приоритета тук. Това е намаляване и предотвратяване на преждевременното напускане на училище и насърчаване на равния достъп до висококачествено предучилищно, основно и средно образование. Целта ни е до 2020 година преждевременно, процентът на преждевременно отпадналите ученици да бъде намален до 11%. Това е стратегическа цел и за развитието на Европа 2020. И втория момент, това е подобряване качеството и ефективността на висшето образование, както и равен достъп до него. Знаете, че особено се обърна внимание на стратегията за висше образование, която беше ключова и за приемането при преговорите за оперативната програма. Тук сме включили и подобряване на равния достъп до възможностите за учене през целия живот. Следващата ос, това е ос номер 3, образователна среда за активно социално приобщаване, особено е насочена към децата с специални образователни потребности. Отделени са 246 милиона 204 хиляди лева. Днес всички говорим за европейски пари и за усвояването на бъдещи европейски пари. Ние вече бихме могли да кажем, че за 4-те месеца, в които съществува националния план за изпълнение на Европейската гаранция за младежта, ние започнахме вече работа. 4 месеца работи този национален план и можем да кажем какво сме направили по тази европейска програма. Само преди това ще кажа и ще припомня, че националният план за изпълнение на Европейската гаранция за младежта е одобрен от Министерския съвет на 18 декември, както всички знаете, 2013 година и на 1 януари 2014 година започна неговия старт. Ще припомня и още едно число, което много държа да го кажа в неговата достоверност, тъй като напоследък в публичното пространство има определено някакво грешно изговаряне на това число. За периода 2014-2015 година средствата, определени от Европейската комисия за България за изпълнение на младежката гаранция,
със 110 милиона евро. Пак ще го повторя, 110 милиона евро. Тези пари, заедно с националното съфинансиране, тези средства излизат на 240 милиона лева. И сега ще припомня, че това е програма, това е Европейската гаранция, е програма, която обхваща младежите на възраст до 24 години включително. А в резултат от работата по националния план за изпълнение на Европейската гаранция за младежта, броят на регистрираните младежи до 24 години намалява и към 30 април те са 31 108, с 3151 по-малко в сравнение с месец март. В сравнение с април 2013 година безработните младежи до 24 години намаляват с 5417 лица, а делът им е с 1,6 процента пункта по-малък. В изпълнение на плана ние можем да кажем с сигурност, че вече сме направили нашите статистики и отчети. За първите 4 месеца на тази година младежите до 24 години са включени и вече са изготвени индивидуални планове за действие на 10298 хора, млади хора до 24 години. Включени в мотивация са 354, включени в курсове за професионална квалификация 1005, включени в обучение по ключови компетенции 650, включени в стажуване и чаракуване са 86 човека, започнали работа в реалната икономика, това е много важна за нас статистика, без субсидия от държавния бюджет 6392, и започнали работа по програми и мерки и оперативната програма развитие на човешките ресурси, субсидирана заетост пак, 2807 човека. А припомням, че тази наша програма, Националния план всъщност за изпълнение на Европейската гаранция за младежта, включва работа с младежи до 24 годишна възраст. И понеже започнах с парите, с които се финансира този план за изпълнение на Европейската гаранция за младежта, аз само отново ще припомня, че тази сума е 110 милиона европейски пари и тази сума е от които 55 милиона евро са специфична локация, т.е. предоставят ни се от различни фондове на Европейската комисия, на Европейския съюз, а другите 55 милиона евро ни се предоставят по линия на Европейския социален фонд. И така пред вас ще покажа и писмото на комисар Ласло Андор, с който той ни уведоми преди няколко месеца за това, че с голямо така задоволство Европейската комисия ни отпуска тези писма, тези пари. Ето ги те, това писмо. Правя го не случайно, показвам това писмо, защото напоследък отново има някаква злоупотреба с това колко пари, кой ни е отпуснал и дали ни е отпуснал и дали не са по-малко тези пари. Искам да кажа и още нещо, също една добра новина по повод на програмата развитие на човешките ресурси, която знаете, че се изпълнява и довършва в Министерството на труда и социалната политика. На 14 май 2014 година Комитетът за наблюдение на оперативната програма развитие на човешките ресурси одобри предварително изпълнение на новата оперативна програма за развитие на човешките ресурси за периода 2014-2020 година, отново с една операция насочена към младежката заетост. Тя така се и казва,
Операцията се казва Младежка заетост. Операцията е на стойност 35 милиона за заетост на 8000 младежи. Тази нова програма, този план всъщност се изпълнява съвместно с Министерството на образованието и науката и Министерството на младежта и спорта. Така че в последните месеци работим активно по този много сериозен проблем, младежката безработица. И ще кажа още няколко числа, с което ще завърша. Намираме, че сме постигнали и добри резултати в работата с младежите до 29 години. Броят им намалява с близо 7000 от началото на годината, тъй като през месец април той е 68290. През първите 4 месеца на тази година на устойчиви работни места в реалната икономика са устроени близо 15 000 младежи, а още 5453 младежи са включени в субсидирана заетост, включително стажуване и чиракуване. Тези данни днес представих и пред колегите министри. Те възприеха нашите усилия и ни пожелаха, разбира се, тези усилия да продължат и в изпълнение на следващите ни мерки по плана за изпълнение на Европейската гаранция за младеща. Благодаря, госпожо Дянкова. Заповядай, Виктор, 24 часа. Госпожо Дянкова, бихте ли ни казали за тези 4 месеца какви са усвоените средства по младежката гаранция? И също така, ако може да представите и промените в закон за насърчаване на заетостта, които днес сте прекарали през министерски? Микрофон. Да, прощавайте. Да ми дадат точните числа колегите експерти по отношение на сумата. Добър ден и от мен. Антуанета Цонева съм. Работя в Министерството на труда и социалната политика. Главен експерт съм там. За съжаление, към момента нямам точната сума на изразходваните средства за първите 4 месеца, които сме насочвали за наемане на младежите и за включване в обучение, тъй като практически младежите при нас представляват запазена квота във всички подходящи програми и мерки, които изпълняваме на пазара на труда. Включваме ги приоритетно във всяко подходящо за тях действие, което всъщност ни е част от националния план за действие по заетостта през настоящата година. Запазената ни квота е горе-долу 30%, като с приоритет винаги насочваме младежи, подходящи за обявено свободно място или за обучение, което е съобразено с индивидуалните потребности на младежите. Затова към момента не мога да ви кажа точните средства, които сме изразходвали за първите 4 месеца. Те са все още в рамките на средствата от държавния бюджет за активната политика на пазара на труда. Все още не сме изразходвали средства от европейските пари, които са ни предоставени. Благодаря. На втория ви въпрос, днес представих закона за изменение и допълнение на закона за насърчаване на заетостта. Най-общо казано, посоките върват на измененията върват в следните акценти. Отмяна на регистрацията на посредническите договори, сключени с чуждестранен работодател или корабопритежател. Въвеждане на безсрочна регистрация за извършване на посредническа дейност по наемане на работа. Регламентиране на дейността за времето или еднократно предоставяне на посреднически услуги по заетостта в Република България. Тези три акцента при ваш интерес бих могла да ви разкажа защо поправяме в тази част закона за насърчаване на заетостта.
но освен тях променяме и още срокът за деклариране на промяна в статуса на регистрираните безработни лица, като вие знаете, че досега тази регистрация беше в работни, в календарни, а не в работни дни. Сега този срок ще бъде в 7 работни дни. Променяме сключването на договори за предоставяне на средства по закона за насърчаване на заетостта. Предлагаме средствата по договорите за изпълнение на проекти, програми и мерки, включени в Националния план за действие по заетостта през съответната година, да се предоставят въз основа на договор, сключен от Агенцията по заетостта, представлявана, разбира се, от изпълнителния директор или заместващо го лице. До сега договорите се сключваха от Агенцията по заетостта, но само чрез териториалните поделения на Агенцията. Още една промяна, с която се разширява обхвата на лицата, които могат да изпълняват функциите на наставник, с цел подобряване на достъпа на работодателите до насърчителните мерки за чиракуване. Вече ще могат да бъдат наставници и лица, които притежават 5 години стаж или документ за професионална квалификация и 3 години професионален опит по същата професия. И променяме още един текст, с който предвиждаме преподавателите в средното или висшето училище да заплащат такса от 500 лева във връзка с издаването на единно разрешение за пребиваване и работа за тази категория лица. Само ще припомня, нали, да изясним за кои преподаватели става дума. Това са преподаватели, това са чужди преподаватели, които сключват договори с наши средни и висши училища. На тях им трябва разрешение за пребиваване, или това са онези лица, за които ние направихме така наречената синя карта, висококвалифицираните и високообразованите специалисти, които търсят и намират работа в България. При тях те всички, разбира се, заплащат някаква такса, когато се установят тук в България и започнат дейността си. Това не се отнасяше до сега за преподавателите в средното или с висшето училище, но с промяната на закона за насърчаване на заетостта ще се отнася и за тях. Това са така посоките на промените на закона. Въпроси? Ако няма други въпроси, да, аз бих искала нещо извън реда на пресконференцията също да обявя пред вас, журналист. Айшеса ли информационна агенция БГНС? Госпожо Дянкова, имате ли информация колко от заетите младежи всъщност са заети в частния сектор и колко работят в държавната администрация и в общинската съответно? Благодаря. Да, имаме такава информация, но ние правиме всеки месец статистика по тази информация. Разбира се, тази информация събираме през Агенцията по заетостта. Само за този, за младежката заетост, за която аз днеска имах задачка да разкажа пред вас, ще повторя числото за 4-те месеца от началото на годината до април включително. 6392 са младежите до 24 годишна възраст, които са започнали работа в реалната икономика. Това са фабрики, предприятия, търговски обекти, обекти за предоставяне на услуги и така. Това е само за младежите до 24 годишна възраст. Госпожа Цонева би могла да каже и за другите възрастови категории. Само ще добавя, госпожа Дянкова, преди малко отново двика съобщи числото. На първичния пазар на труда младежите до 29 години всъщност са почти 8000 над тези от 24 000 и общо броят им е 14 855 в реалния сектор.
на реално обявени свободни работни места. Други въпроси по темата? Не, заповядайте с микрофона. Молила наистина само за още една минута или две да ми отделите. Ние през Министерството на труда и социалната политика сме безпокоени, разбира се, от това, което се случи в Турция и в Сърбия по отношение на наводненията, по отношение на проблемите с мините. И затова от вчера през инспекцията по труда, във връзка, разбира се, с тези преценихме, че обилните валежи в България създават повишен риск от наводнения на подземните минни обекти. Затова изпратихме на всички работодатели, разбирайте мини, на всички управители на мините. Им изпратихме, това са предприятията за подземен добив на руди и въглища, и им изпратихме писма, с които им напомнихме, че трябва да предприемат превантивни мерки за защита на живота и здравето на работещите, за недопускане на аварийни ситуации. Предупредили сме с писма 16 мини, ръководителите на 16-те мини в страната, чрез Главна инспекция по труда и нейни специални указания. Това го правиме за улеснение на ръководствата на предприятията за подземен добив и им обръщаме специално внимание кои са признаците за евентуална бъдеща опасност, като и какви конкретни мерки за защита на живота и здравето на работещите трябва да се предприемат. Напомнихме с тези писма на ръководителите на мините, че трябва да определят опасните зони за пробив на вода и газове или глини в тях. И когато ликвидирани изработки и сондажи имат непосредствен изход на повърхността, трябва да се предприемат мерки срещу проникването на повърхности води в тях. И разбира се, наложително е да се проверяват състоянието на крепежа на подземните минни изработки, както и на водоотливната система. След като направихме тази превентивна работа с управители на мини, от следващата седмица ще направим и една абсолютно сега планирана обход на всички мини, заедно с инспекторите от Главна инспекция по труда, за да видим как управителите и собствениците на мини са се справили с това предупреждение, какви мерки са взели евентуално срещу предстоящи наводнявания, предстоящи свличания на свлачища всъщност около мините им или разместване, не дай се Боже, на пластове в минните галерии. Направили сме план график с инспекцията по труда и се надяваме да можем да направим този наш план в реален. И най-вече се надяваме все пак да спре да вали и да отминат тези опасности, които са от наводнения за мините и опасността, разбира се, оттам за живота и здравето на работниците в тях.